Никой не започва от върха. Всеки върви по своята пътека, стъпка по стъпка. И всяка крачка, дори най-малката, има значение. Понякога не идва с диети и правила. Тя започва с малките избори. Вода, движение, усмивка. Всеки малък избор днес ти дава повече енергия утре. Не трябва да си съвършен, за да си здрав. Трябва да си постоянен. Добрите навици растат бавно, но остават завинаги. Малките стъпки, които повтаряш всеки ден, са твоят суперсилен двигател. Здравословният живот не е списък с правила. То е любов към себе си, баланс, осъзнатост, радост. Слушай тялото си, чувай ума си. Всеки момент е победа. Твоят път започва днес. Не чакай понеделник, не чакай идеалният момент. Избери себе си сега. Малките крачки правят най-дългите пътища. Всяка стъпка, всяко решение, всяко усилие те води напред. Здравословният живот е пътешествие. Едно малко решение днес, голяма промяна утре. Обичай себе си. Грижи се за тялото си, радвай се на пътя и на всяка крачка, която правиш.